на философията трябва да се снижи до 10-ти клас, където едва не може да приемаш това, което е 12-ти. За сметка на философията ще бъде гражданско образование, което пак отново няма да стигне с така иначе до много деца. 240 хиляди. Даже излезе експерт от Министерството каза, че не за 10 години толкова са отпаднали. Значи те дори това изследване, което ви цитирам, те не са. Те изобщо не попадат в нищо следване, защото ги нямат училище. А за 5 години това нещо се е получило. Експерт от Мондо каза, 5-10 години аз за тях няма значение дали 240 ще отпаднат или по-малко два пъти. Няма значение каквато и да е цифра. Няма просто това. Въпросът е, че ние губим децата и ако не се за гражданското образование от среден курс, като самостоятелен модул от учебник, както сега има в съща на класа, примерно при малко и супер от брак, има да бедствия и аварии. 20 часа там колко в първия методик на интервал от първи до четвърти клас. Защо да няма? Дори един час седмично, обаче, който да се прави по методологията, философия с деца, интерактивно, не да се говорят как е хубаво е да си такъв да бъдеш и така нататък, както се прави по цивилизования свят. Само да кажем, в Франция, в Германия, гражданското образование започва от 5-ти клас, като самостоятелен предмет. Не че задължително ние непременно да го вземем, но просто ние губим децата. Те отпадат. А когато до 10-ти клас се концентрира гражданското образование, така това са 16 годишни деца. Има по-голям шанс повече деца да проверим на изхода на втората степен, на първата степен от последната, третата фактически, имам предвид 10-ти клас. Това може да прави едно външно оценяване, да се види какъв резултат е дал това образование 10 години. Ако го извинете, моят въпрос беше не в коя клас ще бъде, а дали изобщо искате отделен предмет гражданско образование. В 5-ти клас, а ние обясних, значи имах предвидено. Аз се опитах да го обясня. Принципно, искаме философското, акцента върху философския начин, като методология на изследване на ценности, в детското съзнание, да бъде по най-подходящия за тях начин направен. И аз мисля, че както и колегите коментирахме в нашата гилдия, от 5 или 6 или 7, това е хубаво да бъде отделен модул. Просто самостоятелен. Тоест, този смисъл това е отделен предмет. Да. А вече по-нататък, в горната степен, това да минава. Това беше времето да лети, така вкарахме тази дискусия. По една минута, моля ви да продължите. Вече по доминация на работната група на асоциацията, на която ви е председател, ще помоля председателя да се съгласи с мен. Когато работната група изработи своето предложение за гражданското образование в първи 12 клас, да го споделим по изменението с него и да получим критика от него. Да, това е добре, но това не е така. Може да бъде и по друг начин. Конкретни предложения, които ние да имаме преди в работната група. Няма време да се обосновава с тези. Да, благодаря, Надю. Да се върши една минута и продължаваме. Аз ще се представя това път в смисъл, че не защото държа точно на качеството главен носител, и съзначавам дълността помощни директор в начален етап в училище да се разобразва за лицето. Но казвам го от позицията на действащия учител. Значи тази година такава е организацията в нашето училище, но за мен педагога трябва да е сред децата. Най-ценните и точно съвети бихме дали ние, учителите, които работим, и този израз, този нов изменник, той може по-точно да представя нещата. Но във връзка с гражданското образование в начален етап, защото аз е така емоционално наистина да завърших своето изказване, пирамидата се гради с новата камбарка. Да. Не може някакси ние, началните учители, да сме извинявам се към държава в аудиторията, да някакси от нас трябва да се гради. Моето предложение за това е наистина, това, което ще ви лектора преди малко, има задължително часове в начален етап. Но моето виждане е следното.
Трябващото образование записано по предметите родно здраве, околна среда, човечеството, Бога, човечеството и природата. Според мен, мястото на гражданското образование е в света на класа, но регламентирано. Така както е регламентирано в първи клас, има 16 часа безопасност на движение и 6 часа гражданска защита. Така да бъдат регламентирани, разбира се, темите да бъдат съобразени с възрастните условия на децата и всъщност задължително да бъде представено пред по един интерактивен начин. Защото няма ли до това, ние трябва да търсим просто на... Няма да има основни интернети. Колкото и да е градини, колкото и да са нещата, така, да звучат много... Като че сме ги изпълнили задачите, то няма да е всъщност реално. Две думи искам да кажа. Едината се среща откъснато от университетското образование. Учителите в университета трябва да получат повече философска подготовка, може би повече психология, повече педагогика, за да могат да осъществяват това гражданско образование. И може да се в това отношение. Трябва да се подготвят курсове, университетски курсове, мисля, че тук колегите от университетите се подкрепят и господин Гречаров, университетски курсове по гражданско образование, които да подготвят учителите по тази проблематика. Това е моето мнение. Благодаря на всички казаните мнения. Продължаваме с втория ни доклад. Ангел Гранчаров, който ще представи своите идеи за нова философия и стратегия на образованието в България. Първо искам да благодаря на уважаваната научна общност, че имам честта да говоря пред вас и че бях поканен и така нататък. Много се радвам, че съществува такава общност и че успях да ви намеря. И надявам се така да бъда приет сред вас. А пък аз също бих довел хора, които кръжат така около мен. Защото вижте, всеки в тия години е работил нещо, нали, копаял е в своята си градинка. И само искам в тази връзка в началото, размишлявайки как да бъде така доклада ми или реферата, реших да го направя малко по необичайен начин. Ще започна, това е, аз съм блогър. Аз започнах да пиша блог преди 4 години. Сякаш малко съм се вдетенил. Всяка сутрин ставам и пиша нещо. Искам да ви покажа тази сутрин точно за това, което правим тук. Какво съм написал? Който се заинтересува, може да го види. Аз съвсем така импулсивно, спонтанно го написах това нещо. Ето тук да ви покажа обаче един... Ето тук продължава, защото аз съм направил така нали, една система от блогове. Наистина съм започнал май да се подъртвам, като се занимавам толкова с някакъв детски ентусиазъм с тези неща. Обаче, така, тук вече е по-дълго, ето и това нещо, което го видяхме, аз много се впечатлих вчера. От всичко се впечатлих, не само от културния дом и така нататък. Дано не се възприеме това, че се подмазвам на господин професора. Искрено го уважавам. Не знаех, съжалявам много, не знаех до този момент. Нали. По една случайност господин Тодоров, професор Тодоров, който ми е със студент, така срещнахме и разговаряхме и научих по край това за вашата общност. Така, сега вече да почна по същността. Извинявам се предварително също, че ще започна така в един личен план, нещо да кажа за себе си, защото то е свързано с това, което искам да обърна вниманието ви. Съвсем така кратичко. Аз вчера казах, доста години се занимавам с преподаване на философия в университета, в Пловдив съм работил преди много години. Съвсем млад постъпих там. Това беше ужасно, беше много трудно, идеологически дисциплини и така нататък, отвратително беше. Аз тогава имах доста трудности и как да се
нагаждан към тази среда, но слава Богу беше почнала перестройката. Имаше известна гласност и така нататък, обаче аз съм малко крайен човек, възползвах се от тази гласност до така степен, че се създадох врагове и някъде в 92-та година бях изритан от Пловдивския университет като човек, който руши дисциплината и така нататък. Както и да е, попаднах, между другото, освен на мен и други преподаватели, между другото, правилно ги закрих тия катедри по марксизъм, трябваше наистина да бъдат закрити. Философията беше прогонена от университетите. По всички специалности на времето учиха някаква, все пак философия, вече не учат и между другото факултетите, за да вземат тия часове, изгониха философите и вече не се учи философия, примерно педагогически специалности, там биолози, химици и така нататък. Това наистина е много сериозно номер. Защото тия хора, най-малкото са класни ръководители и така нататък, трябва да имат подготовка. Много деликатна е тази наша работа. Така, и като прогониха философията, аз тръгнах след философията, защото съм философ. Отидох в средно училище, на много места съм работил, в най-добри така гимназии в Пловдив и започнах с много трудности да се сблъсквам. Всеки го е преживял това, съвсем кратко ще кажа. Първо нямаше никакви учебници в самото начало, когато се въведоха тия предмети. След това се появиха някакви учебници официални, отвратителни, които не могат да се ползват, неизползваеми. Това е неразбираеми на някакъв много научен език и така нататък. Университетските преподаватели. Да, университетските преподаватели, които никога не са говорили пред ученици. Много сериозно нещо е това. И тогава моя мил се принуди нещо да направи и да търси изход от тази ситуация. Спомням си на едно така събиране, министър на просветата беше Илчо Димитров. Тук в Пловдив се проведе. Обсъждаха се току-що появилите се учебници и всички учители единодушно се оплакваха. Това не може да се продължава по този начин. От друга страна някой казва пък, че философските предмети няма нужда от учебници. Самият преподавател, нали, може да си направи кратки изложения и така нататък, свитъци. И на мен тогава ми се яви идеята да седна аз да работя и да направя нещо в тая област. И първото учебно помагало, което написах, по психология. То претърпя няколко издания от тогава насам. Всеки път го адаптирахме все по-така близко до менталитета на ученика. Да бъде интересно, занимателно и така нататък. Много е трудно да се намери един подходящ стил. В смисъл, начин на общуване, защото учебника е покана за разговор. Ги въвежда в проблемите. Така, след това започнах да, тъй като се учи и логика, и етика и така нататък, и по всички тия области се постарах да си, то всеки учител си има такива свои теми или проблеми, които го вълнуват и така нататък. Всичко това го преработих и създадох една поредица от учебни помагала по всички предмети, които се учат в гимназиалния курс. Дано не се възприеме това като самохвалство, аз нямам така суетник, просто искам да кажа, все пак нещо съм работил и да споделя опита си. Нищо не ми помогна началството. Да не говорим за директори, за инспектори. Между другото, ще ви дам един пример, да видите колко е абсурдна системата. Всяка есен има съвещания на учителите по философия. Насякъде в страната, в Пловдив имаше един възрастен такъв инспектор, човек, догматик, който препоръчват по даден предмет, всякакви насоки и така нататък и учебници. И той, когато се появи психологията, моята, тя беше отпечатана от едно хубаво издателство, ЛИК и така нататък, право гледайки ме в очи и казваше, няма друг никакъв учебник или помагало, има само едно. Само по него ще преподавате, всички до един. Разбира се, аз тогава казах, има и друг и станах голям скандал. Той ми забрани да преподавам по собственото си учебно помагало. Разбирате ли? И идваше да ме проверява. Какво правя и така нататък. И бях наказан, гонен на училище в друго и така нататък. Обидно е това. Нали, човек се мъчи нещо да направи ново,
никой няма да го подкрепи, а да го нахулят, нали, да го обиждат, ние българите умеем това нещо. Ето това е свързано с гражданското образование, какви сме и като народ и така нататък. Така, минаха, всичко съм се блъсквал сам, издавал съм ги на свои средства, някои издатели са ме подкрепили и така нататък. Аз тук ги нося, ще ги подаря на професор Балкански, видях, че има там библиотека да стоят тия. След това, между другото, ето сега искам да... Някой, ако ще ви интересува, може да ги разбира. Тук има и някои по-нови. Между другото, ето това нещо е учебник по гражданско образование, второто му издание. Аз съм го писал отначало като книга, след това го преработих. Сега е съвсем така лаконично, кратичко. Мен ми е много интересно как ще го възприемат хората тук, които преподават по тези предмети и така нататък. Така, това е един малък епизод. След това група преподаватели, които се знаем от студентски години и така нататък, решихме да създадем едно философско списание, философско-психологическо списание, което да бъде различно от съществуващите списания. Не да бъде само за професионалистите, да може да се чете от всички, които се интересуват, от всеки човек, интелигентен човек. И особено да е насочено към млади, към ученици и студенти. И да бъде на един разбираем човешки език, популярно списание, не елитарно списание. Почнахме, нали, борба да го създадем, да го издаваме и така нататък. 2009 година го създадохме това списание. 19 месеца са минали. Вече издадохме 5 книжки. Ето ви тук, някой ако се интересува също може да ги види. Портретите на философи, Хайдегер, Сократ и така нататък. Между другото, много от публикациите в това списание са точно по тая област, която тук обсъждаме. Аз бих се радвал някой от вас да участват като автори в това списание. Каня всички, които пишат, нали, да се съобразят обаче с тези изисквания, не да бъде строго научно, нали, на един висок стил, а да бъде на човешки, разбираем език, близко до всеки. Разбираемо и популярно даже. Така, и ето блога вече ви показа, с който се занимавам. Между другото, много ми помогна той, защото всяка сутрин човек, нали, размишлявайки, работейки, намира някакви нови неща, пише, това създава една дисциплина за преподавателите, освен че преподаваме на живо с ученици. Хубаво е това, което сме открили в опита си, да го закрепяваме в, така, в текстове, които да остават, да се натрупват. Защото иначе се пропилява това нещо. Това е едно богатство, което ние в диалог, в сътрудничество с учениците откриваме. Не може така да си и да стои не всеки един вид да, като скъперник да трупа за себе си, а да не дава на останалите. Защото всички ние имаме страшна потребност да споделяме кой как се бори с трудностите в толкова деликатната област, в която сме работещи. Работещи хора. Така. Толкова по тия въпроси. Сега вече минавам по-конкретно. Между другото, без да сме се така наговарили и прочее, много ми хареса доклада предишния, преди мен. Родствени идеи, родствени разбирания. Това показва, че съм назрели, че това е положението, това е истината. По този начин трябва да се преподава. Аз вчера тук много емоционално казах някои неща. Сега се надявам да успея, нали, да ги детайлизирам, да по-убедително да прозвучи това, което вчера само подхвърлих. Вижте, и професор Тодоров също говори колко, нали, е тая област, етика, гражданско образование. Това са най-финни човешки отношения. И там грубия подход, който не се съобразява със спецификата на тая реалност, това е човешка реалност. Това са, освен човешки отношения, човешка духовна реалност, това са духовни взаимодействия. Не може там да се действа с груби, примитивни методи, защото ефектът е обратен. Постигаш точно обратното.
отвратени са нашите ученици от философия, която се преподава по един кръцарски начин. Отвратително е това. Умират от скука в часовете. Абе няма кой да ги научи по този начин. И следователно правят коренна промяна на подхода. Аз смятам, че философията трябва да бъде нещо като буксир или като локомотив. Тя да издърпва българското образование от блатото, от тресаващото. Някой може да каже, всеки си дърпа но и към своята област. Не е така, философите и ето дейците в тази хуманитарна сфера имат тази мисия да бъдат водачи в това дело за коренно преобразяване на българското образование. Защото то не е питнато, то продължава да съществува една разпаднала се сталинизирана образователна система, в която личността нито на учителя, нито на ученика, на никой, включително и на директорите, никой не е уважавал. Някакви началства, чиновници решават всичко. И ние стоиме и чакаме какво ще ни разпоредат. Ние чакаме, вижте абсурда, гражданско образование, да държавата да реши какво да се прави в тая област, а не гражданите, не ние, ние, които преподаваме. И гражданите, и родителите, и учениците трябва да бъдат питани. А най-много тия, които работят в тая област. Виждате разни меморандуми, програми, обращения. Никой не им обръща внимание. Никой. Институциите сякаш имат някаква тайна мисия да развалят всичко. Да правят така, че да бъде невъзможно истинско общуване с учениците. Образованието да изпълнява своята велика духовна мисия. Да подготви личността, една адаптивна, една личност с свободно съзнание, с свободен или с самосъзнание за свобода. Личност, която има позиция по всички въпроси. Умее самостоятелно да осмисля случващото се около нас. Виждате докъде сме стигнали. Ние сме общество, което е блокирало цялата му човешка енергия. Хората наблюдават подобно на животни, какво става около тях и не разбират смисъла. Защото наистина тая реалност, социалната, обществената е изключително сложна за разбиране. Човек трябва много да е мислил, а трябва и да има една подобаваща нагласа, за да вникне в смисъла на случващото. Ето това нещо, поред мен е така централното, което трябва да се осъзнае и да започнем да работим точно в тая насока. Младите трябва да бъдат подпомагани, да се активира техния творчески потенциал, мисловен потенциал, за да почнат да го прилагат и самостоятелно да откриват, да осмислят някакви истини, които са техни лични истини. След това да ги споделят, да ги съизмерват своите лични истини. И на тази основа смятам, че ще станат часовете по философия, по психология, по гражданско образование прекрасни. Разбира се, това означава ето господин Райчо Радев. Вчера потвърди защо не съм уволнен. Все още, ами защото ако човек спазва официалните стандарти, които са една обща форма, те как да ги спазва? Тя трябва да бъде изпълнена със съдържание. И ето когато човек почне да изпълва с едно така по-оригинално съдържание, защото тук в философията личностния момент на преподавателя е решаващ. Не може да бъде обективен един философ. Нали? Той трябва да бъде и личност, и гражданин. Някои казват преподаватели, между другото и учениците, пък и цялото общество, много ми е интересно как се реагира тук. Не трябва преподавателя по гражданско образование да има своя лична позиция и пристрастие. Той трябва да бъде обективен, над партиен и така нататък. Не е възможно това. Нали той трябва да ги подтикне, те да имат своя собствена позиция. Как ще го направи, като той крие собствената си позиция? Как да стане това? Нали трябва да бъдат провокирани, разбира се, преподавателя, един опитен преподавател може да заема всякакви позиции. И в един момент, както се е стигнало в моите часове, между другото само това да вметна, как текат моите часове, ги има в видеоблога ми. Аз свикнах да правя видеозаписи на часове. Отначало
обръщайки камерата, нали, както сме седнали, между другото от моите часове не се стои така или аз се стои в една маса, нали, лице в лице учениците, обикновено на две групи, които водят дискусия и така нататък. Да, обаче се явиха родители, които ме заплашиха, че ще ме съдят, защото съм снимал децата им без тяхно съгласие. Стана голям скандал и аз, разбира се, обръщам камерата само към себе си, поне мога да звука, гласа, гласовете си да ги има. Някой, ако се интересува, смятам, сега ще ви кажа и какъв е моя. Защото вижте общите приказки, нали, общите теории, ние сме много добри в теоретизирането, а правенето в опита, реално, какво трябва човек да прави, за да има един желан ефект, благотворен ефект върху тия, с които се занимаваме, децата, учениците, бъдещите граждани на България. Така, ето някой, който се интересува от, тъй като темата на доклада ми е идеи за една нова философия и стратегия на образованието в България. Това е книжка, която подготвих точно с това заглавие. Това е така сигналния екземпляр, имам 2-3 екземпляра, някой, който се интересува, може да види. Аз сега нямам никаква възможност, нали, да разказвам или да чета нещо от нея. Ето някой, който се интересува, може да го разгледа това. Аз сега ще кажа, нали, вие трябва да ме предупредите, че ние философите имаме... Имасовник, като да си да, така, да. Когато сте те да бъдат. А, чудесно. Ама аз дори мога да не го запълна, за да не отекчавам хората. Вижте... 25 трябва да приключим всичко, първата сесия, така че... Аз даже ще спестя от това изказването си, понеже трябва ми се виждат много. Нали, човек? Добре. Ще спеста 5 минути за дискусия, даже е по-хубаво така да обменяме, нали, в един жив диалог. Моята позиция някои оценяват крайна, нали, че аз смятам, че ето и вие интересно употребихте такъв израз. Ценност на катастрофа се намира в нашето общество. Страшно е. И училището трябва, не само училището, всички институции, и културни и така нататък, да осъзнаят колко отговорна работа имат. Ние трябва да се спасяваме. Ние де-факто сме тръгнали по един неверен път. Ние сме вървели 50 години към хептен неверен път. Сега още избрахме този път, се оказва, че не сме готови. Ние не сме подходящи към ситуацията, в която се намираме. Разбира се, ето аз преди малко в столовата казах, нашето училище, училището, в което работя последните 10 години, имаме един авангардно мислещ директор, който още България преди да влезе в Европейския съюз, много преди да станем част от Европейския съюз, беше започнал да работи по някакви европейски проекти, програми и така нататък, и всяка година нашето училище спечелваше. Ето това е един пример как може да се прави истинско гражданско образование. Не теоретично, не абстрактно, нали? Абстрактни теории, красиви теории, учениците не са на това ниво, за да се развълнуват от теоретичното обсъждане на проблемите. Даже ние, ето виждате сега, ни става досадно в някакви случаи, когато ни само теоретично ни говорят по дадени въпроси. Трябва да се, особено пък философската така позиция, даден въпрос, не само теоретично, но и от позиция, ценност на субективна позиция, да се развълнува то, който слуша. Нали, това е истинското. Когато се появи тая емоция, той човек се е развълнувал, той е пробуден вече да заеме страна, да се включи в един разговор и така нататък, където свободно да изложи това, което го вълнува. Знаете ли, аз съм се плашил, правя разни казуси, тестове и така нататък. Нашите ученици са неспособни да оценяват и да изразяват емоциите си, реакциите си. Те стоят, давам им такива тестове и се оказва, те сякаш е запушен на тяхната емоционална сфера. Тия млади хора, аз съм го писал това, употребявам един термин, сякаш са емоционални инвалиди.
Техните емоции са съвсем други. Те не могат да правят едно чисто човешко отношение. Сега няма да казвам, нали, подробности, как съм стигнал до този извод, ако някой желая, можем след това да поговорим. Вижте, ние сме различни. Това е основното. Не бива да се страхуваме от различията си. Това е най-ценното нещо, че сме различни, че имаме различни виждания, разбирания, реакции и така нататък. Ако почнем да мислим еднакво, да реагираме по един и същи начин, губиме човечността си. Ето точно на това, в тази посока трябва да бъдат насърчавани нашите ученици. Да изразяват своята личност. Да не бъде потискано личностното начало, както се прави у нас. Ужасно е в хуманитарни предмети, не им дават възможност да осмислят, те имат потребност да заявят своето възприятие. Не им се дава. Дава им се едно общо така възприятие, което било правилното тълкуване. Дадено събитие има една единствена възможна, така наречена научна позиция и всички трябва да се откажат от своите субективни реакции, да кажат, все едно сме оракули, да говорим едно и също. Това е ужасно. И ги натискат и ги принуждават, учителите ги тормозат само до тази една единствена позиция. Така, само да завърша това. Нашия директор спечели много конкурси. Ние водехме наши ученици в цяла Западна Европа, сме водили групи ученически за по един месец в подобни училища като нашето, правят практика, общуват, запознават се и така нататък. В живо непосредствено общуване в една съвсем друга среда, дето френски, във Франция сме водили много пъти, в Испания, в Германия. Между другото и ние, учителите всички, водейки групи, посетихме тия страни. Ние също не бяхме излизали, един учител не може да пътува по света със своята заплата. Ето, благодарение на тия проекти и най-интересното е учениците, които са ходили там, ние подбираме всички, не може да отидат, най-добрите, които знаят езици. Връщайки се оттам, само след един месец общуване, се връщаха качествено различни хора. И те вече почнаха да заразяват останалите около себе си. Представете си, дайте си сметка какво означава това. Колко лошо говори за условията, в които ние съществуваме. И тормозим, и мъчим децата си и така нататък, което е недопустимо. То не е и европейско и така нататък. Ще си зададем сега 5 минути за дискусия. 5 минути за право до 30, когато започва тази дискусия, но дали имаме да видим. Въпроси, крави, ани, коментари, по една минута. Тъй като крепостта е сестра на таланта, може ли той при такова изключително претенциозно заглавие формира се нова философия и стратегия на образованието с по две изречения на тези две или три нови свои идеи? Аз нищо не разправя. Да, аз изпуснах това, казах, който се интересува. Там е дума за главното, да. Сега си... Заглавието, да. Коренно различен подход, съвсем различна философия е нужна. Какво е? Какво значи? Добре, ще опитам да ви кажа. Вижте, каква е старата философия? Значи, щом имаме нужда и потребност от нова, каква е старата? Вие, момент. Така, вашите идеи какви? Чакайте, аз със Симон, ако искам, ще ви кажа, ако искам не. Само ви моля да се опитате. Вижте, вие опитайте се да кажете с няколко думи каква е философията на досегашната образователна система. Аз ви го казах преди малко. Досегашната философия на българското образование е да мачка личностното начало. Моята идея е да се опре една нова философия да изхожда от това, че личността е свята, суверенна, и че училището няма право да мачка тая личност. Напротив, трябва да... Ето това е. Това ми е основната идея. Това ми е основната идея. А който се интересува да заповяда... Благодаря ви за тази чудесна лекция. Много благодаря. Защото личния ви опит е ценен на всички. Райчо, Господин Гранчаров е пример за това, което ние дискутирахме вчера.
Значи той като учител няма свобода в сегашната нормативна база. Ако той е инспектора при него и го проверява, той ще вземе тетрадките на учениците. И тетрадките отиват на материалното. Проверява се, падат ли темите по неговото разпределение с родината. Като не съпадат, наказание. А би трябвало, само няма тук малата концепция. Нея също няма свобода за учителя и учениците. Тази свобода, за която той прибира, я няма там. И затова е много важно това, което снощи. Говорихме, че е необходимо по отношение на концепцията него и нашата асоциация, разбира се, да изразят своето категорично отношение. Учебния план в училищата не дава свобода на учителя. Не дава свобода и на учениците. Избираемата подготовка е пак задължителна. Така че ученика избира съобразно това, което му зададе училище. Тоест, свобода в училището по отношение на овладяването на учебния материал няма. Методиката също е ограничена. Наблюдавайки какво пише в тетрадката, инспектора може да провери как е работил учителят. И оттам нататък следва. Минимум 30% свобода трябва да има в учебните планове. За учителя минимум. Минимум. Да. Държавно-образователният стандарт. Държавно образователните изисквания, според концепцията, ще станат държавно образователни стандарти. В тези стандарти 99% е задължителна учебна подготовка. Няма никаква свобода. Това, което прави Ангел, няма да има право да го прави. Но той ще го прави, докато не се намери директор, който да го уволни. Само извинявам се, едно изречение. Свобода не се дава, не бива да чакаме да ни дадат, тя се взема. И 30%, обидно ми се вижда 30%. Аз искам цялата си свобода. Аз нося пълна отговорност за обучението на моите ученици. Аз няма да се срамувам, когато дойде инспектор, защото смятам, че нещо съм постигнал. Обаче някой си инспектор, който никога не е влизал в такива часове, никога не е общувал, той да ми дава акъл как да водя, аз не съм съгласен. Благодаря. Значи имаме трима, доколкото виждам, професор Тодоров, Агрипина и Теодоси. По една минута излизаме в пауза. Аз имам нещо съвсем кратко да кажа. Оценявам високо това, което Ангел предложи. Виждате колко много работа е свършил и извърши това. Виждам обаче една опасност в последното, което това казва. Искам само това да напомня. Образованието е публична дейност, да не е частна. Образованието е публично благо. Ние всички сме в една система, която е държавна система. Получаваме заплатите си, че в тази система получават заплатите си парите на заплатите. Това, което ни приема Матери, да е възможно всеки един учител да определя сам какви са целите на образованието. Той може да решава просто средства, относно целите обаче не. Защото представи си, може да се намери и това, много съм далеч от мисълта, че би го направил. Но представи си, че може да се намери учител по философия, достатъчно сърце, достатъчно добър, достатъчно риторично силен, в който да възпитава хората в ксенофобски, расистки и така нататък дух. Абсолютно. Тази свобода, цена дума, ние сме философи и знаем, че свободата между хората е винаги в никога не е. Благодаря, професоре. Агрипина? Ако група, хора, екип, обединение от
общи идеи, независимо от стандарти, които разбира се спазват, защото тях не може да се надяжда, но винаги може да се намери, малка ниша, в която да достигнем това, което самата конференция и самата фондация иска. Без родителите и без екипа от учители, които ние в училище сме направили и се опитваме да допаднем една атмосфера на творчество, една атмосфера, в която не си пожелание да работиш, една атмосфера, в която отивайки на работа, ти си казваш, и този ден ще преодолее и едно дете да завърне от улицата е нещо много, което се прави. И ние сме го достигнали. Имахме проблем с дете в първия срок, което дете завърнахме и което дете в този срок няма нито едно изменение. По метода на убеждението, по метода на срещата с родителите, а нашето училище има такава форма, която се нарича училище за родители. Значи, тук ние не имаме знателни лекции, как да се отглеждат, как да се хранят децата, или какво да правят, как да ги възпитават. Търсим е много тънкия и много мек начин, по който без да се мини лично достоинство на родителя, да покажем как това може да стане по метода, например, където в семейства, в градове или училища нещо се е случило и с което ние искаме да предпазим нашите деца, това не е всичко. Триъгълника, учител, ученик, родител и училищно настоящество. Трябва в училищата да се направи силно училищно настоятелство. Добре, да си да доти и въртен тъй, като заявих, че ще ви кажа две учения. Знаете, колеги, аз гледам, по огромно част, че не искат ни постигна. Просто не искат. Ние прекъсваме тях, като изчезна смяна на учебници. Тоест има един учебници, но се изуст да бъдето и да се постави урок, който ни същина. Наистина съм се влад, че свободата той, който иска, това си има. То се получава. Аз винаги съм бил свободен в работата си. Нещо повече. Значи, при много години, това как един точно излезе на едно след книга, учители и машини, т.е. програмират обучение. Започна да съм американски, т.е. основно една учебни са разбъркани страни, така са обучали пилотите. И в моята работа аз съм бъде нещо жив компютър. Значи, казвам, програмират обучение от жив човек. Не прекъсва да стигна система. Ако видите ученици, значи, програма знаят, като ги научат на нещо, обаче да учени знаят нещо друго. Не прекъсва обучение, че не е програмата, може да не отстанат трябва да учени, да научи нещо. И а си е моя работа, по какъв начин да стигна. Значи, от начина на обучението ние трябва да имаме свобода. Съдържанието, това ще го владеем няма. Този има стандарт, който ние трябва да владеем. Но методиката си е наша работа. И другото нещо е, че ние трябва да действаме на емоцията на ученика. И аз смятам, че един защото трябва да бъде артист, трябва да бъде философ, трябва да направи интерес. Например, тук Лидия Денко спомена за това, че във всяка частна дисциплина си има място за градовско образование. Ние в физиката имаме формула за протестови сатанизм. Аз имам цели частна семитет, смъртни грех. И това са най-интересни часове, и ученици се молят следващата година, още не докато той семитет, смъртни грех, семитет частна. Така, и това е по-интересно, защото всичко останало на това, че физиката се заедно. Значи, че сверху физика ние сме занимали с поетия на древни нищо. Търсене на вашения абсурд. В лагер школа по физика по звездите сме слушали Мачел Стасион на Бах, вместо коронация на Моцарт, Ето още един заумоление човек, учител. Добре, И така се прави децата. Благодаря. Така, благодаря. Предлагам след Денкова да приключите. Това е нашето изказване. Това се пожелавам успех. Пожелавам се да дадете това, че някои много има родители. Всъщност, детето третия смо бе това било. Но всеки случай, различно, които си направили забележка, да било това, че било е много участък, да познавам член 32 Конституцията на Републиката. Това е което искам да ви кажа. И да не се подсъзнава всяко на родителите, които на тя може да бъде в нас не, има страшно образовани хора, които си дават да се образоват по гражданското образование, които не имат предвидати и които са много възчат. Така че не подсъзнавайте родителите и това училище да ви се различи малко активно. Ние от родителите може да научим също толкова, че така е от нас.
Благодаря на всички. 5 минути пауза и се върнем.